Съпругата на един приятел ми донесе сватбата на родителите си, снима на края на 68 мм черно-бяла лента. Ето. Тръгнах да я преглеждам, тя искаше да види дали може да бъде прожектирана, но тъй като е съставена от няколко отделни парчета, които са били залепени с някакво тиксо, това тиксо е изпряла да лепне още преди много години, като тръгнах да я преглеждам с къса. По-точно се разлепи. Искам да я възстановя, за да може да си я гледа и по-късно да я сканирам. Въпросът е, че трябва някакъв инструмент за качествено лепене. Гледах и накрая реших, че е гарга да е рошева и купих, което реших, че е най-доброто. Е това швейцарско бижу. Болекс. Пристигна даже с Kodak филм цимент лепило за киноленти, за кинофилм. Мирише здраво на ацетон от него. Имаше няколко на eBay, различни цени. Аз избрах това, което ще дойде с лепилото, за да не се чудя какво лепило да ползвам. Оригиналното. Абсолютната ювелирна изработка швейцарска е. Абсолютно ювелирна вещ. Разкошно като дизайн и като изпълнение. Има резачки за двете части на филма. Има тук да изчисти емулсията, да я остърже, за да стигне до подложка, за да хвани лепилото от двете страни и съответно така се прилепва, изчаква се, като се натисне това копче, освобождава филма. Брилянтно, просто брилянтно изпълнение на швейцарците. Буквално ювелирна вещ. Гледал съм много клипчета по тубата с разни по-шир потреба, но като ще е гарга, нека да е рошева и реших да купя най-доброто. За 8 и за Супер 8.